И едно бързо включване, тигърчета, дигаме настроението. Искам да ви пожелая един усмихнат и много успешен ден и естествено по традиция един готин виц. Са един мъж си тръгва от работа и ако с духа не му върви въобще цел ден, чака си рейса нашия, качва се вътре една тъпканица, полудел още повече. И как се държи такъв за желязото и по едно време се качва една яка мацка с едно клинче и застава пред него, нашия се усмихнава, вика нещо хубаво днеска, тръгна ми вече деня как си трябва и как се държи, по едно време решил да се прави на луд и взел да се отърква от нея и се прави, че от тлашкането, нали, се подпира и та по едно време не издържава, обърнава се и вика: "Какво си мислиш, че правиш, бе? Разкарай тази надървена тояга от мене." То се издухал и вика: "Извинете ме, госпожо, не ме разбирайте погрешно, днес казах заплата, това ми е портмонето." Та казал: "Интересно, портмонето." Това вика: "Да, бе, що?" Защото, вика, за една спирка заплатата ви се увеличи двойно.